би ще изненада някого, но точно тук през 1978 или 1979 година ме бяха поканили за участие в някакво съвещание. Тук имаше една малка заседателна заличка, обсъждаше се някакъв проблем, вече не си спомням какъв, но ни в клин, ни в ръкав изведнъж скочи главната архитекторка на града, архитект Бочуковска, размаха едно румънско списание и каза: вижте какво, тук пише, че срещу Русе започва изграждането на огромен химкомбинат. Аз като архитект нищо не знам, но ако това е вярно, държавните органи трябва непременно да вземат спешни мерки. Първа беше въведена в експлоатация площадка номер 1, някъде през 1981-1982 година, и тук се извършваше така наречената хлор-алкална електролиза, при което от воден разтвор на готварска сол се получава хлор, водород и сода каустик. Всичко това се строеше в периода от 1981-1982 година до наши дни. В този район на поречието на река Дунав преимущественият вятър е ориентиран от северозапад. При това положение на нещата всичките емисии в въздуха от тези площадки се насочват в тази посока и се получава една прекрасна възможност за обгазяване на град Русе. Това започна да се чувства особено силно след 1984-1985 година, когато мощността за производство на хлор започна все по-често да варира, все по-често започнаха да се получават атакуващи облаци от газ, който навлизаше в града. През 1987 година нещата вече бяха станали нетърпими. Хлорните обгазявания бяха почти ежедневни. Спомням си датата 23 септември, понеже тогава връзваха връзките на новите пионерчета по случай годишнината от септемврийското въстание. Това ставаше някъде на центъра, тук е съвсем близо, а на това место аз заработих с камерата, защото по посока на Пантеона се виждаше много плътна тъмно-синя мъгла от хлор. Бяха ми необходими съвсем няколко минути само да мина през центъра, оттам да завия към Младежкия дом, където да срещна вече готови пионерчета, които бяха развързали връзките и ги носиха като маски на носовете си, а малко по-нататък на автобусната спирка една млада майка се мъчеше по някакъв начин да помогне на малкото си детенце. 2-3 месеца по-късно се появи първата публикация по екологичните проблеми на град Русе във вестник Народна култура. След това започнаха да се появяват нови публикации, започнаха да страдат хора, а ние вече бяхме показали нашия филм на международен, макар и любителски кинофестивал. Така мина около половин година и в началото на март месец 1988 година ми се обади режисьора от студията за документални филми Юрий Жиров. Той разбрал по някакъв начин за филма Румарама и помоли да му го предоставя, за да може да направи копия на филма и да го включи във филма, който той току-що завършва също така по проблемите на екологията в района Русе-Гюргево. С удоволствие му предоставих филма и след няколко дена разбрах, че в Дома на киното се е състояла прожекция на филма Дишай, завършил с създаването на Комитета за защита на Русе. Борбата за чист въздух, за екология, като че ли водеше логично към борбата за права, свободи и за промяна на социалистическата система. Всъщност нещата изглеждаха така, но в действителност бяха точно обратните.
Къде какво се бяха споразумяли големите политици на времето, едва ли ще стане скоро известно, но така или иначе Горбачовата перестройка много бързо прерасна в перестрелка и слава Богу, че в България не се стигна до такива кръвопролития, както в Русия или в Румъния. Завода за хлор и хлорорганопроизводни в Румъния, в Гюргево, беше спрян. Той изчезна от лицето на земята, престанаха хлорните замърсявания, но с него на практика си отиде и цялата икономика и селско стопанство и промишленост на социалистическите страни.